Гледам филма, да ти гледам гърба, да гледам как се Знак, няма ли пътя? Кой? Точно ни 3 марта. Да. Че Гевара. Ако направиш Константин тая сутрин си слага едни лепинки тук, къде да се бръсне, къде да не се бръсне. Викам, явно скъси очертая брада. Май и очичо си Тошо гледа. Има време, има време. Да нас снима, че ви каже, да. Толкова много мозък. Има. Не, той има, ама не го използва къде трябва. И така. Той филм ще го сложи също в онзи филм. И другия от януари месец. Цяла вечер, песен цяла вечер. Си го носи с мене. Николай, аз искам да покажа на нашите вашата къща. Има една ограда с мрежа, може за спиране. Внезапно спиране. Пък има и както върви. И недобрите скиори пият спрайт. Нашата буйна младост. И така след леката играе. Той си казал, вика... Направо, че там на това ще тако. Аз ще намеря друга. Кой се жертва? И така, направо шапка да му сваляш. Мухата, изгонете мухата. Намълним първо учени да ги Дай бе, добавим. Рушанки, един лоши. Какво? Лоши една вилица чиста. Това са майко песни от едно време. От твоята младост, бу. Що се чешеш на сън? Що сме сърбе? Газа. Манира. Кетче се прави. Я служи ги тия. Шапка грама отвън, да не го гръмне нещо. Слагайте така нещо. Втора шапка няма да жертвам. Ето тук са топло ли е? Топло е, ако е много топло още на шапка. Там може на люлката коста. То ще оближи пръси така. Да се види, бе. Накрая. Ако... Надолу и часто ще Деленко идеше. няма значение, това аз те казах, че Борак е, бе. Виж как. Това фашистски на колко? Ни колко човека бяха? Ти сте тук, аз съм там. Това не е шушката ни. Боже. Айде тук е. Обаче при нас има едно правило, който се чупиш да седи. Айде на здраве. На здраве. Аз нямам нищо да се чака. Всеки е длъжен да спазва чаша. Не. Това чуще не те научка да пиеш. Няма да беше твоята чаша, тази е твоята чаша. Само, че вода да не се казва, защото ще го хванем за ушите и ще го почнем. Кой това бе? Продължавай, да. Ама ти нас не се слагай на хората. Един от малкото моменти, дето може да се проявя като домакиня, като... Ама да се документира. Да се документира, защото не се знае дали ще му такава възможност. Друга през живота си. Иска как да майко? Не искаш ли? Слуя в София, на 4 май има изпит. Всяко петък има. Няма го никога. Чу. Това е кафето. Обаче това не тече. Вече е идеално. Викам край, слагаме игри, казвам за пушенето и това беше. Лукас. Къде са тези игри? Тук е Шишуплярак ли? Не е го шишуплярак. Ти пушиш. Как ще пушиш? Аз стана 15 години не пуша. 15 години дроба не може да се изчисти напълно. Дойде на власт.
Дойде, нали? Пък той няма, нито 1% няма. Мире. Това много си официален и... Напротив, на мен не ме пречи костюм. Това не може да пречи, да? Така. Не ще да коментират компромат пост. Полицай. Ти си компрометирай, щом работиш в полиция, за кой ще чува. В Солун беше 23 градуса. И тук колко беше този дни, бе? Хайде стига си, ние просто не знаем как да позираме така или така. Чичо, искам да ми купиш или кон или магара да пасва на шапката. Обаче това не го сме да го разпареш. Сега магарите за мен. Ти си го вземи, ти ще се прибереш с магарето. Ще го да писнете на БСП този път. Търсят Билета остава в мене да се прибера аз. Билет е на мое име обаче. Ти имаш... Окрен. Може да бил човек към Библия. Той е било като стапа, но дъщеря по толкова влезе и скача. И се покачва в лодката и се забил главата в колата и замни към сърче на глава. Той дъщеря подобава по лодката. Да, и мен ме е страх. Понеже не мога да си регулирам дишането. Това може би е като страхом такова, но ако ми иначе ръката си трябва да издишвам. И това е като страх, вече може да не успееш и няма да... А лелята Мария, Да. ако пуснеш и тия така, тя ще отмена рамото и ще отмена ръка по въздуха. А леле тунките така ще избавят. По-лесно да плува на тази. А Михайла плува много Михайла така. плува, Джечо плува. Но той ти си финна, ти не си нито си пълна, нито нищо. Тя е прекалено филна. Аз от таковата